Лютеничка, ще я взема с голямата лъжичка. Стой! Какво си мислиш, че правиш? Искам твоята лютеничка, да я взема с дясната ръчичка. Абе, не бъдай, бе! Ти какво ми се явяваш тук, някаква костюмилка облечена в пижама? И каква е тая маската и силойто Его Нинджаго? Ще ти кажа кой съм. Време за история. Седни като мен. Сега, легни като мен. Ама защо въобще трябва да лягам? Казах легни като мен! Добре. Сега, историята почва от далечната баба. Ох, той има много приспивен глас. Ще успея да подребна малко. Хубав сън беше. Колко в часа съм спал? Не знам на кой свят съм. Добре ми се получи. Да го тъпче бясно куче. Лайкнете клипа и се абонирайте за вселената на Уругвай. Може ли малко? Ясно.